Чакай, Задавам брат. въпроси. Задавай ми въпрос. Давай, брат. Ние сме оповете, брат. Трябва да се готвим. Извинявай. Вие си снимате и други. Точно така. Виж, така е редно да се Ето. срещаме. Така. Аз точно това съм чул тук. Да. Задам въпроса дали си ги виждал тези готви. Виждал ли си ми така? Виждал ли си ми така? Аз не Муга ли? си... Да, същия. Да, той След реши. това, ето. Той е тук. Тук сега? Да, тук сега. Аз питам дали е тук. Не, сега не е тук. Тук реши. Много кофти, брат. Чуй сега. Аз имам много важен въпрос към тебе. Виж казал един стрим, че мама може да е под тебе. Това вярно ли е? Не е гадно. Наистина. Смисъл, това наистина знаеш, че е много кринч. Така ли? Да. Наистина ли? Смисъл, идваш и ме питаш какво мама може да е пред теб. Че ми казва това нещо, аз се опитам, не знам. Това е, аз просто питам. Абе, виж сега, ти си казал също много неща, брат, и това е все едно аз задолу сега да ти кажа. Пиче ме, гледайте на стрима сега, нали този, това и така нататък. Ние сме много готини. Какво на това притеснение, бе? Да. Това сценарий ли е, Гуфи? Скрипнато, нали? Сценарий, да. Ролплейвате ли? Много забавно. Не, виждам как. Виждам, той е хиперактивен. Казвам само реплика, че не съм мъжко. Защото реално не е мъжко да казваш как даваш добър пример. И след това на сторите в Инстаграм дава как карам с 200 кг. И след това на стрима казвам, аз се стресна и ти колко съм дигал. Така, брат, аз сега му Не искам, Саши. Не искам. Моля те. реши, че пак си изгал и това нещо не гледа. Не. В смисъл, ти казваш, никой не те гледа, никой не те гледа. Сега ви казвам, защото никой не цялото ми мъже, когато ми написах също. Слагате ми думи в това. Карате ме... Абе, това че казва цял ден да бъде. Притеснение. Малумно. Аз не се занимавам с това. Ми да чуват. Не, питам те. Виждал ли си някога да се занимавам, да укрепвам по някакъв начин, да атакувам по някакъв начин? Малко ти е надминало държането на някои стримове, няма да лъжа. Защо? Да, когато някой ме атакува по някакъв начин. Към някакви хора, Най-голямата които си са... грешка, най-голямата грешка беше това. Ти не ме потърси веднъж, преди я правиш каквото да бъде. Да, окей. Тогава можеш да си говорим по много по-различен начин. Сега пак идваш други в момента. На си, няма как Аз да... съм, няма проблем, аз продължавам да бъда. Ще бъда и утре пак ще бъда. Супер. Но ти очакваш, в смисъл, какво очакваш? Също като това, което ми Кливърът казва, че еди какво си, очаквам да поговорим, защото аз съм някаква просто, Аз нямам проблем да поговорим, брат. съм задал. Заповядай Чакай, да говорим извинявай, на чакай сега. Както ти казах и преди Аз те време. поканих на стрим, ти ми каза, при вас ли нещо от зорка? Да, отзаде на дивана. Официален стрим, Еми да. Мои стрими. Буквално Това отзад казва на... също нещо. Това хората при теб разправят. И в чатовете пишат. Той казва са. Какво става, бе? Как се? Мали ще скрива, ако се занимаваме. Тогава какво почна да се пише? Той ще ви бие, той ще ви такова. Никога не съм казвал такова нещо. Разбираш ли? Абе... Много сме далече от такива неща. В смисъл в интернет. Интернет да се заболява. Съгласен? И винаги правя само и с това. Примерно, Сега, кой вие даваше малко направихте леч. някакви... Виж сега, вие давахте някакви нападки към мен, някакви неща. Аз съм окей, много. Това е добре. Но Кливърът беше същия. 5 години, те съм го търпял. Оби трети, бе, бат. Преди да ми седне на компютъра и вече да не говори това. Защото това е Което е единствената малко странно, ако трябва да съм честен с причина. тебе. Какво се случва? Кое според мен? Да. Не, според мен цялото нещо, аз какво се случва между вас, не мога да кажа. Не, какво предполагаш? Мисля, ето говорим с какво човек в момента. Предполагам. Не знам, аз лично ако някой ме тропал по стрима 5 години или нещо от сорта. И трябва да ще го бие. Не, чакай, бе. Питам те, смисъл. Чакай, оставя да изкажа. Казвам, че е малко странно, нали, цялото нещо, някак си толкова лесно да простиш нещо такова. Той те е нареждал по сумо, ти си го нареждал по стримове и така нататък. Моля? Никога. Не си го нареждал по Не, стримове? никога. Никога. Да, абсолютно. Абсолютно никога не си казвал, Смисъл, абсолютно, че му правиш гледания, че момента, дулка... виж сега. Чакай, че дулка качва компилации към не... От съжаление. Това такова нещо няма, така ли да разбирам? Качва компилации негови там нудности как са води, от съжаление. Това не се оказва, така ли? Сега, ако ще ми вадиш точни думи, какво съм казал и какво не може, не някъде в вадя. годините нещо съм казал. Не вадя Аз много точни пъти думи. съм го нападал, между другото, по много начин. Но това не означава храна, това не означава заплащане. Винаги е в, как да кажа, нивата, които съм получавал. А това, че на теб ти е странно, че ние в някакъв момент сме се разбрали, окей, приемам го.
Но идваш и питаш защо, какво стана така, защо не стана. Виж сега, на мен не ми беше проблем, то не ми е проблем, реално не ми влиза в работа вашето учение, самете си. Да, но то не ти влиза в работа, много неща, които Сега, аз нямам Не. все пак. Не коментирам. Да, чакай, когато има анонимно 10 000 бита преди 10 колко години, факт, това е много старо вече, но така се е случило да го коментираме сега. Ще го направя. Не, и тогава сме организирани. Няма проблем. Че не си нито един човек. Мен много хора ме писка. Брат, това пич прави видео. Това беше 5 месеца преди пускаш видео. Защото аз казах на видео, че ще правя видео, брат. Аз няма как да знам, казвам, че много хора ми казват. И аз казвам, окей, нека прави, нали? Ако някой реши да знае нещо, ще ме потърси. Беше гледал много видео, така за казал, където говорим, пак те бях казал. Смят много, да. Да. Въпросът, че викаше на баща ми Абега, брат, е много давал, защото човек е на почти 50 години. Да, брат. Не знам кой е построил аз не ги така, кой си построил, само знам това маняк деца в момента. Това е, защото съм виждал повече. Какво? Не чух, цъкцето в сърчата. Най-много се появяваш. Да стигнем до... Аз най-малко съм споменал, ще има майката. Най-добре се слуша, брат. Какво е разковничето? Не, няма проблем. Там само има едни чатове, които се казват във второто видео, между тебе и между Симо, това няма. Спомняш ли си за тях? Да, аз знам тия. Да, реално. Няма нищо странно. Сега няма Смисъл, странно. там какво обяснявам в тия чата? Говорим Мартин Пенев, това са схеми, еди си колко струва, свайди си какви клиенти. Малко странно. Чат, между другото, вие знаете за тия, които гледате постоянно. Това пич първо беше говорил с мен, между другото, толкова повече неща ще говори за тях. Ако искаш, мога да излеземе. Вижте, с тебе вече бих си Ако искаш да става бой, няма проблем. Слушай, ако искаш да става бой, няма проблем. Аз ще отговоря за него, брат. С тебе. Ако искаш, ела. Ти идваш и казваш, ще стане бой. Ако искаш, ела. Чакай сега, това не знам. Кажи, брат, слушай. Аз говоря за тези чатове. Говоря за тези чатове, идеята ми е, че... Това е просто ясно. Не, просто е странно как пишем за билбон, това не пишем какво се казва. Не, бе, той има много филми, които съм обяснявал през години. Нищо е то Халкан да разправя, че идват за бой. Жената гадна. Ета, помия там. Къдравата, къде се устрал. Това е факт. Това е много момент термин, да използваш този момент. Бате, няма значение. Стрима и съжалението е също пред мен. Не съм съгласен, брате, но добре, окей. Защо? Че който е видял стават, но стримове не. Аз съм коментирал... Настраса се, какво? Не, ти, спок. Не, аз вас ви снимам, аз това съм по-близко. Не, аз нямам нищо против, аз съм близо да снимам. Ето, помяра е там отзад, къде се обясня. Той не е като тебе да говори, да обясня. Добре, да се върнем, нали, това, което говорим. Аз много път си коментирал тези неща за себе. Много пъти знам, много пъти съм участвал в такива чатове, в които те са много повече от това, което ти видя. И мога да ти извада още много хора. Просто аз не съм човека, който застава и топа. Абе, какво ми говорите за мен, нали, вижте го това и това. Което е много. Малко не мога да съглася, защото казваш новото видео, което се знае Яница от Хелскича. Така. Казваш как знаеш много неща, мога да го раздуеш, дай корка влиза. И казваш, също време говорим, това е противоречие с мъжките постъпки, мъжки думи и така нататък. Казваш нещо и не го правиш после. Не, казвам, че може да се такива неща, но Дръж по-близко до тях. защото няма смисъл да кажеш. Защо трябва да заставам и да ти казвам този чат, който сте пратили, всъщност е страничен чат, на главен чат да правиш човека този, едва ли не да отвличам вниманието. Аз нямам против да говорите за мен, да коментирате. Имам против, когато обиждат хора покрай мен. Да, и за мен даже толкова не ме интересува, виждаш, че не се представя. Аз мисля, че не съм казал никога нужда за човек около тебе. Това и говорим в момента напълно нормално, не ти казвам беги, но там чакай. Виждаш какво става. Има много голяма разлика в отношението. И за това в момента говоря с теб. И се опитвам да ти обясня това точно, което ти казвам в коментара. Ако ти беше седнал да говориш с мен, да ти покажа някакви неща, ще направиш съвсем различно видео. Нямаше да се извади това, което се извади. Много, как да кажа, много повече реални доказателства ще да имаш. Ще трябва даже други сайтове, които се разменят на ляво надясно. Ето супер, обаче тези неща, които показах за тебе, реално смува. Затова ми е странно. Те са снимки на битове, и някакви такива неща. И аз ти обяснявам, дори в момента си предполагам се, защото и става работа. Нали, но тих между другото, малко по различен начин. Ако е интересно някакво ще ви обясня, няма Супер, аз това и съм те видял много стрел, аз учим скорото у нас. никога не ме
Напротив, в стрима даже с него и с Янката съм казвал, ако искаш ела. Има тази ситуация, в която казах, че това няма да се случи. В който спици беше събрал. Аз не мога да разбера какъв е филма с Ангел, като видя, че той каза, че сте били авери преди. Не, Ангел, той ме беле, какво ще ми каже, с него ще разбере, няма проблем. Въпросът е друг. Тогава с тия хора, които беше събрал, нещата, които говорите на теб, чатовете се пише, които ти такъв стрим, аз нямам нужда. Аз се прави, какво си прави това и казвам. Дори сега ще го кажа. Винаги си добре дошъл, заповядай в студиото. Въведе това, където който каквото и да ти пише и да ти казва, гарантирам ти нищо от това се губи. И ти го казвам, ако искаш, ето ще направиш даже видео, ще готвим, мога да викна и мултивера там. Гарантирам ти, че никой няма да не. Няма, аз до. Гарантирам ти, че Аз ще го пазя. В стрим каза, че ме лежи, брат, разбираш, аз така, Ами виж сега, по принцип, да. как да кажа, нуба, откакто снимах там нашите неща, които сам каза, че не се интересуват, вече съм склонен да го защитя. От всяка една форма. Сега това, кой ще убива и кой няма да убива, това си е. Брат, аз те гарантирам, че ако аз съм участник в това нещо, няма да се случи. Да, аз ще дойда само за И да така, да си поговорим, да видиш за какво става въпрос. Няма проблем. Аз съм окей, но защо не желая да коментирам онлайн? Защо не го правя? Защо не видим защо детей и така нататък? Защото нямаш смисъл. Това цялото нещо е едностранно. Ти много добре го знаеш. Изглеждаш ми достатъчно адекватно. Абсолютно, надявам се, че Аз се надявам, защото... Имам все още някаква надежда. Тия видеа, които Сан Уба разказваше, че си скрил и че си очаквал от мен нещо. Надявам се, това не е вярно. Виж, надявам се да си мислиш, че аз скрия някакви... Не, ще ти кажа рано, що ми свалих, защото когато говорим за това, аз предполагам, това така се прави, той ще говорим и там се опитвам. Просто нали, не е възможно и край на България, да отдуря край на България да взема коментар. Това е става онлайн. Разбираш цялото нещо, не задълж. Виждаш, дойдох до Комик-Кона, защото той каза, жена си няма да дойдеш. Ето, да си поговорим на живо, както в момента правим. Значи не те специално идваме за Комик-Кона, за да си поговорим. И да се видя с тях, нали? Да, смисъл можеш, защото аз идвам за One Piece видеото. One Piece видеото, мъжествено, не знам, това не ме коло кеф, честно казвам, ама няма поинтер. One Piece коло кеф толкова, малко е проточно. Ако има нещо, което може да се скараме, принципно е, що на тебе, което е кефи? Аз не гледам много анимета вече, преди съм гледал, да я знам, само Райчен по така бъде в нещо малко по-старо, разлиш, Акира, някакси малко по-стари, много ще вероятно. Няма. Аз не съм свалял, защото ще ме съдиш, чакай. Това няма да се случи, защото мен не ме интересува толкова. Има много голям проблем. Това не си Това каза, как съм определил, издрим, че аз да правя с такова нещо. Ти си го направил публично, ти си качил видеото, нали? Аз съм качвал, аз съм качил това нещо като цяло. Качваш го, чакай. Не, говоря за твоето видео с тая Ива, бившата ти, годинствата ти. Ти качваш видео за нея. Не съм само феномен, съм коментирал това нещо. Ще е да ти кажа, че влизам право. Нали, в интерес истината, аз гледам къси, аз не гледам целите видеа или стримове и така нататък. Но нали се говори, че аз ги тия, не, те няма да тия неща. Ти си предполагам си изтрил това със Ива, защото ти го свали поради ваши причини. Но аз никога... Не само това, тя цялата поредица за къща, която правихме с студиото. Да, няма много. Така че тия неща, нали, с уважение казвам, надявам се да не се коментирам, защото това няма. Аз само ни път се Да, окей, за местенето в кик. Това няма общо. Тогава може би така харесва ви тайминг, да не знам, това е схемата. Тогава, каква е причината? Ма кажеш, щом не е тази така си мисля, така много да всеки го знае. От много отдавна стримам в кик и съм платен час. Всички, които са партнери, са платен час. Даже на някои ден са слаби, ще не предлагат такова нещо. Така е. Това са единствени неща, които стават тъп. Когато човек не влезно ли се, не мога да ме жегна по никакъв начин. Битове работи, политик, братко, абсолютно се. Спамени с битове. Кои са били нужни да правиш разследване с събове, спамкани спамове като води. В Германия ме убиха бяха. Добре. И така нататък. Чак сега, само нещо да върна. Ти казваш група с хора, които на време са били почти групи с битовете. Така. Не, имало е много такива групи. Само за една конкретно, да. Ангел, да, се разберете.
А всички знаем, че аз знам само това нещо. За тази група с хората, ето изпитвайте да го разберем. Той каза, че няма идея. Вие били сте в една група, не сте ли били в една група? Нямам нищо видно. Аз имам много... Това е като тия дисковите, ето има канеше върху се бава с някакви деца с аутизъм. Аз съм на много групи. Ти поиска да влезеш в тия разговори. Ти искаше с Корка влезете вие двамата в тия разговори и дори... Баваме с това човек, Да, с Дейвид. ще си твърдявам да го правя. Вие искахте да влезете. За какви групи с бидове и колко боли сте с бидове? Имаше на този, как беше, един форт, да, Джейк. На Джейк имаше една група, вътре беше и ти, на него и на Еленко беше групата. Бяхте вътре, бях на Еленко. Бадър съм на цялото време с години назад и общия ми брой Ти битове... тогава беше с стария акаунт. Да, с Zenmaster беше. Ти беше с... Добре, ще го извадим и него, няма проблем. Защо нямаш съдби бездофон там? Последно като гледах на студия нямаше. Така май. Не слагат и с зима са бутона. Зимата и са Verify. Добре, защо трябва да си... Аз съм имал Verify там никога. Защо трябва да направим някакви неща, които са базови неща, които... Когато си направиш такова, много да не подред, ти мати всичко. А Иония акаунт беше банна за съвсем друго нещо. Да интересува, какво мога да За кой бан става бан? Zenmaster беше банна. Не, бандата, аз помня, че не ти дадоха Verify на този акаунт и на това се прави Zenmaster още по време на Роплея. И ти е бан бил Не, той е лудия, къде ме... Ти можеш да отвориш, в Twitch тракъра. Аз бях банът в този акаунт, спеннат за седмица или две, защото извадих Седмица-две, нищо да, не е. аз си направих. Не, това беше в играта на ролплея. Седмица-две си бяха много. Аз си спомням друго нещо, ама както и да е. Еми супер, Зари, аз спомням много. Защото ти казвам какво е смисъл. Въпросът е, че ти ми говориш за някакви групи, които си купували бит. Не, битове спанаха на хората и ни пишеха директно на имейлите постоянно. Ти би трябвало много добре да знаеш. Не, това беше още преди това, когато не въртяхме двамата човека битове. И точно тия скриншотове, как някой ти набива битове, са ни дадени от твоя, не знам дали са моите авери, от колега Нубо. От него са тия. Да, той има много скриншотове. Виж сега, то всички скриншотове по това време са пани на неговия акаунт, когато е махте когато е разследвал. Когато е разследвал това нещо и така нататък. Тогава кажи ми един стример, на който нямаш такива скриншотове. Много е нелепо, бате, защото ме вкарват в разговор, който толкова не ме интересува. Така, за битове, за глупости и за прости. И се разправя. Еми не, той е глупо, защото когато не е истина, го прави нелепо. Ти искаш да кажеш, че си набил битове. Това ли искаш да кажеш? Мислите, че съм си набил битове. $1000, дето са снимали или там. Какво каза битове? Симо, те беше предложил някаква там базова оферта, ето еди си колко, за еди си какъв процент битове. 60-40. Стандартно. Не. Да, имаше хора, които купаха. Които си имаха на процент. А не, ти можеш да влезеш в инсайт и да си купиш просто. Знам. Мале, какво бе? Ти със сигурно обсъждаш това, да нацъкате Мартин Пенев да бачка за вас. Виж сега, ако прочетеш правилно разговор, аз не знам каква част съм чувал това, Имам тази част, която е... Аз долу, даже ако обяснявам, брат, остави ги, да се те ще ги изпомагам, аз съм казал и така нататък, защото аз не се занимавам. Казва, искали да набира това е горно съобщение. Често казвам, не помня, не мога да коментирам неща, които не помня, но да ме смисъл, каквото и както и да е говорим, брат, не е Добре, тогава какво проблема с всички тия работи? За битовете съответно. Ама 2 минути вие. Аз проблем нямам, бе. Аз ти нямам даже, че не ме интересува какво говорите. Той ми вика какъв е проблема, брат. Еми тогава какво се обясняваме? Еми ти се обясняваш, брат. Брат, тихо, моля да се. Седи не му да кажа. Аз още съм за офертата ти, брате, се бием. Само прочетеш това. Не дей се обясняваме. Не дей ми се обясняваме. Що? Говоря с Не, него, това са някакви базови разговори. кой си, нито къв си. Не дай, брат. Като да Не се да хората, прочети го само. В смисъл, нагласа да видят хората. Не да го слушат. Да, бе, да, жела да гледаме. Един нещата той да работи, ако е Еленко, ние имаме по-добри цени. Аз нищо не съм казал, бил се отделил от Еленко. Да, Еленко, дигни ми за малко. Вярваш ми, че нямам никаква идея. Това е Симо, товарния влак. Да, бе, да, знам кой е, ама не помна.
смисъл, аз буквално не помня, брат. В смисъл, вие ме връщате някакви 30 години назад. Това, че не Ние помниш, сме си- ще кажа, слушай, че брат, се е случило. Аз съм говорил, това е- брате, как ще завладея горе планината, той ще обърна президентството, за да си направя собствена държава. брате. извърташ И нещата, така, ма. не, обяснявам ти, че ние постоянно си говорим някакви неща, брат. Навсякъде се говорят някакви неща, брат. Лудия също говори постоянно някакви неща, брат, които аз малко ще опитам да ви ги кажа. Нали така? Направим по хубави дали ще купи от мене. Давай, лафи ми си булшит. В смисъл, Не знае руски, комуникирал с продавача, много би бил харесал. имаше някакъв Готовче. allegedly някакъв знак, Така, който ти не зарежда разбирам. всички. Товарния влак, искаш ли да го запалим и ние? Ти, да, искам да видя. Той, ти, ако му направя по-хубава цена, дали ще купи от мене? Симо, айде давай. И тук сме се принципяхме да го запалим. Са подготвени. И сега, аз просто отваря на Абе да, не, аз съм окей, бъди бе. Даже мога да ти дам, ако искаш да разгледаш, ако решиш да дойдеш на гости, седни и разгледай сам. Аз нямам против. Мога да се ловиш колкото си искаш, бе. Ти ще извадиш много неща, които пак ще кажеш, че аз не помня даже за какво става въпрос. Но има един филм. Вие му обвинявате, че съм правил или какво си нещо. Аз нямам против. Продължавайте да ме обвинявате. Нали си? Няма против. Просто искам да коментираме. Ето тук си написал. Не, ти ако ще го коментираш, як ме коментираме, преди да правиш видеа, бе. We're offering bits at better prices, бла бла бла. Това е някакъв имейл, който си Това е получил. копи-пейст, който са ми пратили. Вероятно. Те ще раздуха схемата според мен и ще вкарат автогол. Ама ти си знаеш. Аз нищо не съм казал на Тео. За него Еленко му пише. Схемата знаем само аз, ти, Стефани, дегенерат. Да, бе, говоря за някакви неща, ето има някакъв работи и някакъв лосъл хит, уж да се изкарват пари и така нататък. В смисъл, това са ласка. Има лафи след Това някакво са нещо. и същото, аз ти Да, бе, покажа, да. и същото. И като видиш at the end of the day какво се е случило или пък ти каза, че е било на другия акаунт, а не ми е в сегашната. То си име там, пише си имената. Добре, значи да не видим самия ми акаунт и тогава вие не вярвате в обратното, така че какво друго? Не, аз не казвам, че не вярвам, аз пускам, защото твоята гледна точка. Това Не, е. моята гледна точка е това. Половината неща, които коментираме, са неща, които доста години. Аз наистина не Сега, помня. защото Ние сега сме си някой на говорили мен много работа. коментира това е. Сега Ами не, съжалявам, пак ти казвам, това е друго нещо. Ние сме ги коментирали и тогава, когато Милба напираше. защото той направи някакво видео относно това. Аз не знам, защото е Аз направил. точно това питам, идеята е, че никой не го е коментирал. В смисъл, той тогава казваше как ще ми зароби всичките с битовете, как той... Води за малко, моля те. Аз съм там, не го обяснявам, че съм Ти е да те какво става, но дойде точно това, което предлагам на тебе. Той дойде в нас, разгледа ми компютър, разгледа ми нещата, разгледа всичко и накрая се обърна и ми казва, брат, аз съм най-големият папа. И ми викам, добре, окей. Да, той не е много за пример да го даваш, това, защото този човек днес те обича, утре да го Мене не ме интересува, брате. Така че... Тогава се обърнал и ми е казал, брат, 5 години аз съм говорил еди какво нещо и съжалявам. Аз му казах, окей, по-мъжко това няма за мен, брат. За мен това е мъжко, брат. Не е мъжко да си изкупи ми правиш физиономия да говорим някакви работи. добре, аз почвам си го коментирал, казвал си, че нали, ботвате и така нататък. А не, то това е много било, Да, много, да, да, много да, пъти се да, случва. да, знам. Мене 50% от силата ми или тази програма, която ти намери. Това ли да намери силата? Къде са бутоначи? Да, в смисъл екстеншъна за активни хора в чата и долу Аз бил. се знам от няколко години. Да, това го има от няколко години. Не, аз също го ползвам и на стрим, казвам с него нагледно и им казвам, даже аз тогава правих друго, аз взимах чат листата и хвърлях това ще покажеш, да, няма значение. Това съм го правил много пъти. Дори в момента в TikTok аз съм случай. И сега, ако хванеш да направиш също видео едно към едно, може да го направиш за мен по същия начин. Това няма да се прави да това е, защото ще се кажат и същи неща. Идеята ми е, че на мен ми е странно, целият сабатон да те изсипват с буташ, пак с пинци, не е някакво да... Да, реално да, и аз много пъти обяснявам на Аз хората, мога че да това кажа нещо нещо не друго. помага. Много хора си мислят, че ти помагат по това. Да. Буквално от денката знам, че ти си му използвал реферал линка за сайт с ботове и той е получавал месеци наред пари от твоя реферал линк, купувайки си ботове с него и работи. Значи, Денка да дойде да обясни кой е сайта, но не Аз да покажа сайта, не, аз най-вероятно като ми го показваш, ние сме го виждали, ние сме си говорили много неща и с него, и с много други хора. Някога от него. Аз съм принцип, когато някой ти казва, че че- си мислиш, че знаеш ли какви си мислиш. когато някой ти каже, че се ботваш, веднага влизаш в обяснителен режим и се разправиш по 5-10 минути как да се ботваш и така нататък. Кога се е случило това? Още при 1-2 години се случи, когато още беше в Това през Китай. една-две години си бил, значи там. Аз Това е било на обяснителен режим събрание. не съм влизал, няма и да влизам. Добре, а като човек, който си тук за стриминга, защото си качвал стоки, които обясняваш ти древно. Ти обичаш да стримаш. Сега, Това е главната ми идея, ти не ме познаваш, не си гледал и така нататък. Аз искам да Гледал ти съм. кажа,
окей, това е хубаво. Няма как аз да направя видео за тебе и да кажеш това, които ми харесват, без да са така. Най-гадното нещо от това цялото. Защо казвам дали си гледал или не, то няма значение, но явно са запознати с пълните и съдълни проекти, за които съм канил всеки на стрим, които всички са били вкъщи, в Руми. И много пъти съм опитвал да помагам, Никола и така. Няма никакво значение, аз такива неща не се бил. Но тези неща много рядко те просто изчезнаха. И останаха, той се бил ботвал, той е и после всички тези хора, които видят коментират. Ни схемаджиите и така нататък. Са именно същите тези хора, които аз опитвах да бутаме стриминга на гост. Аз наистина имах идея да бутам стриминга на гост. Мен беше хубаво. Всеки път, когато ми идва хора на гост, именно това ме разочаровам. И затова в момента предвършвам на лъкача, което е жалко. Аз имам 9 години. Мислиш си, че е нещо от вчера за днес, че е сигурно на някакви неща. Не. Аз за тия 9 години съм тренирал с толкова много неща да се тренирам. Едно на ръка е нуклева, той ме е тренирал за тебе 5 години преди да се познавам тебе. Там също са били постоянните кръни, постоянните глупости обвинения на това, че съм общо обвинение. Ти опиташ защо? Защото не съм. Просто не съм, защото моето комюнити никога не се е базирало на драма, брат. Аз не харесвам тия неща. Има дори много видеа от други твои колеги, които обясняват именно това, че аз много страна от тия неща. Не защото не мога, повярвай ми, мога да ти обясня. Не е в това филм. Никога не съм търсил това нещо. И да, получим. Това е отговор на въпроса, който казваш, че за стриминг и така. Да, получим. Наистина ми получим. И все още за стриминга много обичам. Именно, защо тогава, да проверя, защо тогава да направиш нещо по въпроса, като човек, който знае много. Защо направиш нещо? Чакай, знаеш, ти казваш, знаеш много, знам нещата. Излез, покажи. Аз, това е идеята на видеята. Не е идеята на видеята да направя кинти от тях и да се превера в нас. Не бе, ти кинти ще направиш, бе. Ти речи как ще се надеваш. Не е за кинти. Не знам каква ти е била целта. Не знам кой те е пускал колосъл за тия неща. Не знам на кой си повярвал и на кой не. Това си твои неща, брат. Това си твои... Когато всеки стримър, с който съм говорил почти, има да каже нещо, което е червен флаг за тебе, ти като човек ли си виновен или стримърите просто да говорят с тебе? Не бе, виж сега, има много неща, които провокират хората да говорят разни работи. Така. Откъде им идват тия неща, не знам. Аз и това леле Боже Господи, ако се пречупат някога, всеки един може да го потвърди, че няма човек, на който да не съм помогнал и някога свързан с стриминг, когато е поискан от мен. Защо? С времето спирам да комуникирам с определени хора. Те почват да го приемат бързо по някакъв, не знам с какъв начин. Аз ще го изпоследвам сам в Инстаграм, защото тук 2 пъти му писах на стрима, той вече не ми отговаря, пък то... Виж, хората се обичат за някакви супер малки неща, които се случват с времето и течението. И може би с времето, много от тия хора не могат да ти обяснят. Реално не могат да ти обяснят, защо хората имат някакво мнение, без те да са говорили с мен, нали разбира? Когато ти дойдеш и ми кажеш, брат, ти си схемаджи, ти си едикъл, защото аз знам защо ти имаш някакви алежни неща към мене. Когато ти ми дойдеш и ми кажеш, ти си дебело, не си отслабнал толкова колко говориш, какви неща са говорил на ден, това са пак имам защо да говоря с него. Но когато ти си говориш с някакви хора, така странично, без аз даже съм запознат какво се случва. И те казват, това е страна от това страна, другите казват, това е страна от това страна. Те са събирали някакви неща, някаква идея, знам аз. Аз нямам как да знам и как да ти отговоря. Не мога да ти отговоря за другите. Да искам, не мога. Бих, по принцип, но не мога. След първото видео бях направил един стрим, в който източник, който влезе, беше Мартин Перев. Те най-много полената. Предполагам си запознат. Не ми е ясно, аз много добре знам кой е въпрос. Тогава аз поканих всичките, защото сметна... От цялото ти видео, между другото, ще прекъсвам, това е да се ноутне от цялото му видео, тогава какво казах чат. Това е само факт. Това е единствената истина. Не, то е така. Това е факт. Пак ти казвам, някакви хора казват анонимно, ти казваш тук някакви деца, не ги познаваш, и за чатове с товарния Лаксимо, който този чат да вързвате някакви неща, аз съм окей, аз не го вързвам, това е едно след друго написано, то не е много фотошоп на разбиране. Сега не е идея, по принцип сега ми извадиш някакви чатове. Чатам ние двамата, видите какви неща сме си писали, дали си... Мани, че тогава не му стигне паметта в YouTube. Принципно няма проблем, аз ще ти покажа целия ни чат с него. Мисля, че сванаха идеята на това, че ние си пишеме бушит постоянно с всички върху. Всеки, който избрат. Дори в момента... Има разлика да пишем лайна, там се ебаме, си правим. Ами не, няма, защото има Декапи момчето, с което пак говореше, нали така? С Декапито също имам чатове, брат. Абе, слушай малко то стана при Еди, какво си ти? Наблюдай Еди, какво си Еди, що си, нали, които пак мога да влезе всички неща, не искам да казвам защо, ще казвам защо. Защото Декапито, не знам вече той, хората явно са на отбори, аз просто да питам, има представи. Да, мисълта ми е, че няма да има някакво детално, примерно с неговите чатове, ако ги видите, скандал. И това не знам какво ще направи.
Добре. Хората си говорят души. Трябва да Знаеш така, това е и съм основен. окей, че набързо подняй, беше искам да кажа това, което не казвам това. Окей съм, че набързо някакви неща, аз съм реалист, знам кое как изглежда. Именно затова и бек-оф съм вреден по никакъв начин. Мисля, че до сега не съм... Сега ти преди малко каза, че съм заплашил и така, това не се вярва. И сега ще го кажа, по никакъв начин никога това нещо не се случва. Аз си крайкам пред нямам против, когато говорите някакви неща, говорете, аз съм окей. Не искам да се обиждат някакви хора, не искам да се коментират някакви хора покрай мен, това са единствени неща, които аз не искам. И това е точката. Аз ти казвам пак, че това, което съм коментирал онлайн няма персоната нужда, ти. аз те разбрах. Защото за мен не ми дреме какви сте отношенията с бившата О, си, Боже. сегашната си, не знам си какво. Не ме интересува стрим, нали, защото не е какво си показал на стрим, това съм коментирал, ще направя публично. Това е идеята. Но с декапито, с декапито, защото имам чувство, че казваш, не обиждате хора около мен. Имам чувство, че не се разбрава, че аз съм го правил това. Това ти го пояснявам. Не, аз с теб говоря на много нормални отношения в момента. Нали така? Именно защото не си, поне не съм чувал, не знам. Няма намерение. Аз ме интересува това да правиш онлайн. Както принцип, дали Нуба и ти сега, който... Я бих ни габи. Бих ни габи. Нищо. А не от личния Бих ни живот. габи. Бих ни габи. Тя то вчера. Тук ми е въпроса. Ти кажеш да познаеш така. Защо? Да, верси, да. Той ми е помагал много. Искам обективно да те попитам. Може само да не мой изпаднеш в конкретика. Това, което ти както каза в моето видео, вярно ли е според теб? Аз сам това казвам. За парите Фани. Това с неговите думи, аз да. Не, просто ще отдам Искам да те очаквам да съм гледал, не съм. Не, аз не очаквам. Просто идеята ми, че цялото ми уважение така съм. на твоя стрим го е казал това нещо. Аз съм попитал и него на моят стрим, но кажи ми за това за парите. Да, точно така искам като обективно. Откровено не знам. човек, който познава Обективно двете не страни. мисля, че така би излагал, но откровено не знам. В смисъл не знам. Смея да твърда, че Витака върте, ако е насрал нещо, преди това, което е говорил с мен, ще излезе и ще си каже, абе, такова, но не мисля. Има нещо, което не знаем какво е. И те двамата не следва да кажат, единия това и другия това, според мен никой няма да знае. В смисъл не знам. Декапито, виж сега, Причината на такъв човек, де че изложи, ти го познаваш. Много камери има, брат, няма да стане. ми е помагал, може би, най-много да изобщо да ми съществува събота. Така че аз за него вата дори да си имам екран и пак няма казвам. Дали би излагал, не мисля, дали имат някакъв мотив двамата си между тях си възможно. Те с момчето. В смисъл, няма С да Сашо. обясня, няма как да знам. Не, аз не искам да ми кажеш, да, това е така. Окей. Искам твоето мнение, защото ти познаваш и двете страни. Няма да имам чата. Само. И поглеждам само. Събове да знаеш. Благодаря за събота. Какво става, някой да се бъде? Това е. Това е, иначе не е възможно. Предполагам, въпреки че в тик си платен. Платено ти е чата, ти е платен и само ти дава. Там минало няма значение. Това, че хората обича да подкрепят и искат да подкрепят, много и не харесва чуят. Да, въпреки че, пак ти казвам, 23 хиляди. Въпреки че сега, ако ще говорим за 23 хиляди села, това знаеш, Преслав и този доктора, Да, който... гледам сега нападнаха доктора, момчето върте, че бил в това село. Няма лошо, брат. Няма лошо, той не трябва да е. Има ли нещо? Светна ли ти ревенюто поне, как трябва или? Може би 90%. Ама той има 35%, нали, Аз там мога да заради говоря, защо го нахранили септември, това, да, че заради толкова някакви много, промоции, нали? Това всичко е точно. Еми, значи какъв е филма? Значи какъв е филма? Даже няма, не знам защо трябва да го коментираме това сега. Имам, че тогава Затова има акаунти, които са били правени и след това, една-две минути така след това дават абонаменти. Това и аз го направих. абе, то няма лошо, аз не го отказвам по начин за това. Аз даже просто при другия стример лично. Виж сега, сайта, който направихме за Себатон, има всеки един човек един по един. Тази информация е публична. Това е нещо, което даже няма нужда да коментирам. Лошото, аз това съм го обяснявал на стрим много пъти, едва ли си слушал, защото виж сега, на тебе... Тия акаунти са били на... Кое? Монтана не видях. Не знам сега, някой ти е пращал какво, едва ли влизаш в... О, Когато беше съботон, за съботон Не, аз по-още си. пламенката вате. Ева, пламене. Аз ще познава като стример, аз не съм те гледал преди. Така че ходих и гледах. Сега няма как гледам 36 часа отгоре. Абе, ясно е. Превъртам, А защото... ти трябва да разбереш нещо друго, ама това е съвсем друга тема, сега няма нужда. Давай, сега сме тук. Кога ще видя повече пак? не. Така. Нищо е, имаш официална покана да дойдеш. Няма много страстна, да. Няма филм, ако искаш всичко ще се заснеме на живо как идваш и как си отиваш, ако не, защото той се е филмирал нещо. Това са твои чатове, принцип. Това, което Моите чатове са много далече от Беше това. писал това. аз това показвам. Буквално беше в един Дискорд сервер, някакъв фич. Бях пратил някакъв... Да, ако искаш, мога да ти ги изкарам. Той си ги пази на лофскрин, на wallpaper само.
Те се му не лог скрин, чакате да те види. В някакъв дискорд сервер, буквално някой ти беше писал тигърът с дъха и ми праща чата с тебе, то тигърът внимава да не му случат случки някакви такива работи. Брат, Ти го беше писал това. Когато ролплейваше, пак беше правил такива изказвания по моя адрес между другото. Тигъра внимава с кой говори, че да не знае с какви хора... Не, това беше след ролплея вече. След ролплея, защото тогава... Окей, аз казвам за сървовете. Да, за сървовете, то пише доктор. а ти, сега, само да питам, ти сега в случая, какво си говориш с тях? Защото ако не се мръдиш, поне са само двамата. Ти като стойка ли си? Не бе, снимам бе. Ти какво правиш? Седиш като куфър. Искаш интрипод да му вземем? Ами, нема, забравих си го. Ето намерих чата. Това е Съжаляваш? ако може само, ето тук, че ти пише това за... Зор да се гледа. Тук си някакъв пише това. Който пише... Няма да ти... Аз само ти ги озумвам. Оп, ева планка. Някой е написал много... Не виждам какво. Сними този чат, дето пише, кажи какво пише. Малко, Корк, брат. Корк има много камери, брат. Съжалявам. Защо ми връщаш такива спомени в момента, брат? Аз направо не... Кое? Да. Ами лошо, че не спомняш, че ти помня това. Да, поначало съм се смял, после съм направил едно изказване, защото той коментира неща, които не трябва да коментира. Тук съм виновен, добре, го съдим. И ако някой пак си позволи да говори неща, които тогава казваме, кой заради какво бил направил или какво си, много ще бъде. Оттам в очите. Не, той... Да, смисъл да Ей, изпълнява, Корк, моля те върни си стрима като дойде. не би път прекаляваш, Да видиш. прекаляваш някакви изказвания, чувстваш се много, няма. Не, наистина се чувстваш много, брат. Има камери, мамери, това окей, чувствай се. Ама като се зачебне вън, да не се чувстваш пак. Бил пич с тебе, бе. Не, защото идваш и предлагаш кой ще се бие. Аз ти предложих ела отвънка, оставаме камерите и излизаме. Няма проблем. Моля да дойдеш, брат. Аз съм готов, братле, аз съм готов. Чакай малко, брат. Ако искаш, идваш да се биеме, няма проблем. Сваляй камерите и тръгваме. Се махаме това. Нека прекаляваш, добре да си говорим. Добре, дай ми някой пример, ако искаш мюти стрима, Извинявай, Васко, може само за един момент. Само за един момент. Така. Мютвам ли? Не знам дали иска да се гледа за това. Не, ще мютна, няма как да не мютна. това ли беше, което искаш да ми кажеш? Нещо друго да ми кажеш по въпроса? Не, няма какво да казвам. Окей. Не, спрях. Айде, чат, движете гола. Не, аз за другите неща, където ти преди малко. Може с него притесняваш, защото... Не бе, сега всичко беше спряно, бе. Дебелия, какво си дебелия, какво ще ми каже, дебелия, какво си... Така Не нататък, си от най-слабите сега, брат. окей, няма проблем. Ето сега дебелия. Тебе кажи ми дебел, какво ще ми кажеш? Дали си дебел, не? Ми според мен си дебел, да, защо? Дали искаш да ти кажа, не си дебел, ми според мен си... Трябва да ти кажа. Той е много тъп. Заеби, няма какво да коментира. Добре, бе, говори с момчето, то е по-интелигентно. Видимо. Да, благодаря. Давай на некъде. Глава. Аз не казвам да повторите. Просто червата вата. Няма да коментираме толкова. Пак нека си застанем тук с момчето, поне адекватен бата, знае какво говори. Това, ето бях питал,
което е от мен. Дремина. Това, Дебеля защото кула. аз причина ще иска. Може да видиш, ако заповядаш, ще бъдеш от. Наистина, вътре си види, брат. Жена. Аз съм окей. Въпреки всичките война, аз пак съм окей. И по принцип, това е най-мъжко качество. Само да ще. И затова това е много важно за мен. Аз да се държа по този начин. Не би много важно. Аз почвам Шун, какъв е тех? своята пише нещо. Аз възкликвам. Възкликвам по някакъв начин. Говорим някакъв булшит, смееме се и така нататък. Така работи. Винаги ще работи. Ето сега, примерно, докато това момиче беше тук, Ангел, той, примерно, Кой? си тук да ме фърнем някакъв. Такова смеят се рата, хората. Това е. Точно това. Но той си го разумява. Това към тебе не проявявам някакво такова нещо. Разбираш? Така че случайно си го е това, като ето, примера, който ти даде. Зенката говори, че е много. Между другото, аз мисля, Праска гърба. ти го приемаш по лош начин, аз не го казвам по лош начин. То май всеки кой се казва Ангела жена. Разговора, в който се говориш, това не Не беше. хареса ми, че не хареса също. Се обяснявам, че в момента има такива моменти, да сме почнем да си говорим някакви неща, когато да правим с някакви. Безплатна прегръдка продава. Ще пропусна. Бич няма да от мен. Така че няма мога. Да бе, окей, и пак ще дойде на моят стрим. Аз нямам проблем. И когато той каже нещо, аз пак ще го защита с лапо, по най-бил причина. Както вие се защитавате, така те се защитават също. И аз също. Аз искам аргументи за това. За кое? Само да се изкажеш, защото това нещо. Така, такива неща, когато се разбират, аз с тия две ръце, на стрим, на живо, не пред хората, построих студио. Направих немалко неща. И когато Ще аз свирка по-тихо. ще кажеш, брате, примерно, ами аз излизах 3 пъти на стрим и той си на телефона, ами да, при 160 дни стрим има такива моменти. Няма значение, аз съм окей. Аз съм окей с това нещо. Не, отречено е вече отдавна. Филма е следния, че се набляга на него, да се изкара наяве, за да изглежда по един начин, това не е готино. И тогава аз идвам в моят да ти кажа, да, брат, аз съм направил наистина много неща. И когато съм ги направил тези неща с двете си ръце, те неуважително е, когато слушам такива неща. И аз ще отговарям по този начин. И ще говоря такива някакви гадни неща. Едновременно от тях да смях, едновременно аз да се правя смях, след 2 минути да се правя неща. Така е работа. Идеята ми е, че аз в това видео, което ми казах, че аз казвам всичко това, което е така. Аз съм видял много време, дебета няма, защото телефона, примерно... 40 евро, Саше. Не си заслужава. Идеята ми е, че също видео те похвали за това, което направи с пистата. Това помниш ли? Абе, Да, похвалихте, защото може това би е наистина... Единственото хубаво нещо в целия клип. Това е нещо, което съм запомнил между другото. Това много ми помага в момента да си махаме както пичове. Да. Когато въпросът е, че Аз признавам, когато има нещо, част да разкажете. Обаче, когато има голяма част от стрима, в която си си ей така, или пушиш или та няма, това не мога да призная като качествено. Това между другото не е вярно. не бе, има... Има моменти. Не, има моменти, но, може да се даде аргумент, брат. Той е 24/7, 160 дни на стрим. Има моменти, ама не, то трябва, защото да, знам, ама те искат. Ето, даваш. Аз имам причина. Няма нищо интересно, да. Съзнавам колко е тежко да стримаш. Сега не мога 160 дена да ги изкарам по тебе, това е факт. Примерно, познавам друг... Не, сета се, уши си, няма филм. Идеята ми е, че аз буквално знам, че е кофти, не е яко да държиш на камера. Обаче, в един момент става прекалено много това, което правиш. Защото тогава самото му продължава, не мога да го раздържа. Защото там е да седи нещо. Добре, Хората не са ли си дали от собствените парички за тези въпроси? Дали си. Какъв супол съм бърте, да речем, те направят бърте 3 седмици. Ето ще ти кажа, що повечето пъти няма. Не, стой. чак съм Просто- се изкажа, Добре, айде. мисълта. Ама си загубим. Да речем е то тук супол бърте, то си ние така запознахме, той вече има генератори, най-големите гифтери и така нататък. Той е направил една седмица с тим бърте. Аз поне във втория ден бърте са ставали някакви неща в живота, и аз не мога да седа прав почти. Това значи ли, че аз трябва да му кажа, я шивай се, ти си дал тия пари, не ме интересува. Да, се стрима, опай се, не става. Окей. За мен много важно е време на тези седмици. Когато каквото и да става до края, докато не стане 0-0. И тия неща, които говорите, имаш още нещо, което беше извадил, това е супер глупаво. Това е до едно момче, което е в чата ми ще За- малко. И за патето. Не, Мониче. И за патето, къде каза, че е бил фалшив акант и нещо такова. А той патето снима една седмица. Аз мога да му обяснявам истини и колко цял живот. Трябва според мен, защото ние Да, но това, когато следваме да поговорим обаче. В момента аз между другото не съм виждал ситуация. Ти ме похвана на вратата. Еми, защото те видях какъв спорт. Бе, окей, няма проблем. Това е грамадно тук. Нямам абсолютно Трябваше да проблем. възползвам Какво става, от Боски? възможността. Как си? Добре, ти. Всичко е точно, брат, знаеш. По-скоро, ако така, мен ме е страх да погледна в очите и ти кажа това, което съм казал. Мисля, че
Исках просто да поговорим за това конкретно. Аз Няма го. искам да говорим в някакви добавени обстоятелства. Последният ти важи някакви неща. Това ще бъде много добре. Затова да казвам за този пич, който дори само в момента е в чата, който всеки път ставаше 0-0-0-0 и спасяваше тайма. Вие бяхте коментирали това нещо. Аз коментирам едно нещо, което се стори на няколко пъти съм казал, да, акаунта, кой акаунт съм казал само, че се изсипват някакви абонаменти, толкова. Да, няма значение. Мондич, за тебе говоря. Монди, ти си брат. Цел ден е тук момчето. Това момче, примерно, той го прави това нещо. Отново и отново. Всяка вечер, когато този пич собственоръчно държеше стрима, да говори още точно как ще участва. Ами, да, брат. Аз не знам какво да правя. Значи, когато 160 дни тръгна да свършва един стрим, знаеш, че ето сега ще съм много честен, това не съм ви го казал и на ваш чат. Тук ще взема възможността. Много пъти, когато трябваше да свършва таймер, аз просто застанах и така. Защото не знаех какво да направя, не знаех какво да кажа. И всеки път между другото е толкова пич Монго, аз ще те уважавам цел живот, брадец, държеше и още един ден и между другото, фон факт, сега това се не те интересува, това ще ме интересува колко леко ме гледа, но в този период в живота, когато бях направил много неща и много лава се бяха случили, ако не се беше случило това нещо, аз нямаше да мога да изгледам. И защото чаках да кажа много неща и бях това. Това си съвсем друга тази история. Това съм го не малко по-добро и не мисля да влизам деца вика. Няма Да, бе, дето, това се е твой личен живот. Мисълта ми е, че на следващия ден брат ми ще казва, че нещо точно за тази ситуация. За мен става много тъпо за това. Аз се обръщам много хора, не казвам, че с тия имена, които изредихте за тук, защото ставам на ръкавните и така нататък. Те спряха как да стримуват. В смисъл, те цяло толкова. Това много навреди. Да мести в кик. Не, ти не можеш да го местиш. До ден днес на Twitch още те изчезва на по-нататък и така нататък. Не ме питай как още има хора, които не са толкова запознати и така нататък. Мисълта ми е, че много хора просто изчезнаха от това нещо. Имаше едно момче Яската, самосезирай се, дето разправяше, що само при него са големите гифтери, що само не не, но момче не стримаше много преди. Те казвах на хората. Яската ти ви нещо такова. Да, Яската ти ви нещо. Да, на него пилно, постоянно казвах, майка му там, това ще хора, гледайте го, гледаме, няма това, и после нещо. И той излезе след друг толкова подобно изказване на това вашето. Защо само при него са големите гифтери, защото той изпълни на 22 хиляди, защото той е рекорд, защото е шоси. И това е много голямо неуважение към самите тия хора, които правиха тия неща. И сега ти нямаш вина към това нещо, но заради такива изказвания тия хора цяло спряха да са. И до ден днешен пише в Инстаграм, тук не минавам, тук не ще мина, нали, Инстаграм, тук в Инстаграм гледам, тук те печиш, нали, книга на гаражка на спортажа. Просто идеята е, че... малко с говорите с други хора. Това вата звука, я много знаеш колко и два съба и го взимам. Цял живот да говори хора. Аз живо, когато аз харесвам няма камери, няма филм, да нека да ми каже. Просто въпросът е да няма камери. Като няма камери, кой не е мъж. Аз такива неща няма да казвам от теб. Избягаме от мисълта пич. Кой гледай лайв. Това е нещо, което не мога да правим никой. Дори с теб, които е ставаме най-добри приятели по някаква невъзможна причина. И да разбереш някакви много такива неща, които ти опреснат нещата, които знаеш на това тема. Това ние пак не можем да го правим. И това свърши. И сега хора като доктора, защото примерно както това пич доктора, сега всичко го нахулиха, те стават автоматично някакви вилени. Те се виленизират буквално. А много от такива, които имаше в моят стрим, идва по открит канала ми, идват прави си акаунт, твърди се, това так се случва. И сега вече можеш да повярваш, че тези неща случват? Еми, да, мога, нали, защото вече му се случва. Това като конкретика точно за договор, те много хора казват, вие за да коментирате така, това са кой изрите за защитите, така е специална става. Това са чете, учатва. Не си правил нищо от тази. Именно защото това не може да идеята е, че още не може да цъл. Някой хора трябва да мине време, трябва да получи,
Да, примерно за тебе нещата, които аз съм изкарал. Защото съм разбегнал за почета, ще ви каза първото видео. След като аз съм прекарал време, това е. Аз вече имам право на мнение, цяло да си го изкажа. Както аз имам право на своето. Да, уважавам твоето мнение. Затова и се постарах да напиша дългия коментар, с който ти се подиграва. Смисъл. И беше малко, няма да лъжа, обаче аз сега да ми измиваме пиша ръцете, измиваме ръцете, казваме, ами, сега тук той малко странно, малко тръгваме до 6-то. Човек, това не е, трябва в конкретика, когато се защитаваш. Когато отстрани и на мен и на който и да аз държиш, че аз съм това нещо е видяно от хора, които по принцип не се интересуват от тези работи. И има хора, които пишат, защо не се защитава. Ти избираш да мълчиш, това е окей, става. Защото няма смисъл. Това е моята гледна точка, мисля, няма смисъл. Защо? Защото те трябва да излезе и да направя вау, да фана блока и аз брате Ти да... го направиш малко повече да станеш като човек пред камерата и не да казваш, знаете ли, що не се месва правим, защото ще пием някой, примерно, някакви такива подобни тъпочи. Защото си е смешно. Казвам, че когато ситуацията е сериозна, според мен трябва да сме малко Не е по-сериозни. сериозно, сериозно е когато е нещо истинско и е нещо засегнато. Когато не е сериозно, Ти я хванеш. Да, да. Аз разбирам, обаче... Сериозно е за теб. Не е толкова сериозно за мен, просто към твоята позиция. Батко, ти тичаш към мен на входа. Тичаш към мен на пола и сен да го кажеш, това ме казвам И сен е да го направиш. Тако се, случва се. Контент говори. Сен е, брате. За контент Да, говори. това вече е контент. Дай ти контент, заповядай. Искаш това цялото нещо. Идеята ми е, че е малко странно, че имаш Еми, сега ще махна го, е. човека, имам си 560 човека, сега имаш 600 човека в Ритика. Мога да изкарвам аз, ти имаш 500 човека вечерта. А сега са 540. Някой да даде мод на Сашо веднага. Няма кой. Как няма кой? Някой да изсипа кинчи. Само Зенката може. Никой няма ли има акаунт? Аз си я фурина, чакай, си я фурина съм си говорил, който познава. Вие сте знаете, вие сте си авери, там се събира авери, не знам какви сте. Той го казва, то няма лойка, няма смисъл. Те хората смисълят, че помагат. Обаче, защо ти си казал 1000 пъти, пак продължава? Това е лойката. Ами, защо искаш отговор от мен, бе? Това е все едно. Защото това е твоето мнение. Защо? Бойко не направи магистрала това? Кажи ми защо? То няма лойка да не я направи. Ами не знам. Не знам, няма такова. Именно. Твой стрим, не те питам за бойка. Няма значение. Трябва да сванеш смисъла, брат. Няма как да не вечеш нещата, които кажеш. Защо мислиш, че мога да ти обясня? Защо някой е решил да ме бот? Двата от 2 месеца ще Имаш мнение. Ти имаш идеята, че трябва да имаш мнение за това. Какво мнение вече? Не, че единствената причина това нещо да се прави, и съм казал вече хиляди пъти, е за да може да се изкарват скриншот. Това аз нямам друго обяснение на това нещо. Не смяташ, И че дори да не е вярно, Защото да искам и помня, като всеки знае, че да не помага така. Най-малко, което е, брате, сега ще кажа ние флаш. Съпили са може момчета. Да го знаеш също, няма стреляй само вече. Реално, когато имаш participation, колкото по-малко participation на началото, което отдолу ще бъде зрително. Да, и пауза и плащането на Аури Пек. Ева, банет за 5D гифнати. идеята ми е, човек, ти имаш примерно 600 човека, трябва да речем 100 човека. Не, аврич имам 200 и нещо. 200 човека. Зависи, само може и да сме пикнали. Да, знам. Примерно 50 човека, едни и същи неща. Да, е малко и така. Защо само едни и същи хора спомнят? Няма много хора с чатери, няма много чатери. Това не е, че няма много. Защото имената са на словата става едни и същи имена, разбираш? Да, има повече, които ме гледат за 8 години, не съм не знам. Да, но защо само е такива имена? Това са глупави факти, които ти трябва да застанеш на един стрим 8 часа, и да видиш колко нови чатери са имали. Ти не можеш да си извадиш. Да, чакай малко. Чат, слушайте малко, бе. Гайс, моля ви. Обадете се малко в чата, за да видим сега колко от имената ще са, нали, едни и същи, защото те пак ще са едни и същи. Кристо, Евги, Бекона Зухавия, Дърлина, Ява, това са все хора, които ме гледат ден след ден, Томов и така нататък. Ти когато я влезеш тия хора, утре ела на стрима, те са тук. И ти ще си кажеш, не, ето те са същите, брат. Еми, да, има и много други, които сега се появили, защото това в момента им е интересно. Не, аз не съм сериозно, бих ти го обяснил напълно сериозно.
както беше споменик, това е единственото обяснение, че това ми навреждава. Да речем, сега давам ти елементарен пример, много полезно. Последния месец са ми изсипани над, да речем, $1500 в КИК. Така. Само, че КИК имат малко различна работа. Те рефъндват всички пари, още също вече. Защото аз лично защото то беше много странно цялото нещо. Примерно идват 20 акаунта, стримерите това между другото, което е странното, и ти гифтат по точно 1000 точно 1000 като ти стане някаква сума тук, не само различен акаунт. И аз искам да се гледам, започва да се рефънди. Такива рефънди, за всеки рефънд аз плащам. И ето как ти моми не реши, ето как мине вече 2 месеца, не спомням. Никога ти продължава. Аз продължавам да имам минус пари всеки месец и то сега за някои хора са много, за някои са малко, не знам, за един 56 лева, аз плащам такси, не толкова е. И ако ми питаш защо, не знам. Ама защо да кажеш това, което казвам? Знам, че сега нали ще кажеш ми се. Не, защо да не мога? Били го направо, айде. Аз да казвам, къщи върху на компютъра и ще го видиш, защо не? Питам, обясни ми, има ли причина? Всяко нещо, което ви ме попитам, трябва да ми включи. В КИК. Тайга си катастрофа, насра. Количество колко и всичко. Едно да дойде ще ми кажеш, когато ще това и това отговарят, говорят за тебе, дай да ви let's get it straight in fact. И да видиш. И аз никога не видиш, ако ти това нещо помниш. Но после че никога не го направя. И това нещо написано в коментари, не съм си мил ръцете. Да ти кажа чисто отстрани от моето не, леко така, Ами твоето мнение вече е достатъчно замъглено по тези теми. За неща свързани с мисля, защото често казвам, аз съм те на 20 стрима съм казал, който иска да дойде да забеляда. Да, бе, още говорят. Това е, което съм казал аз. На втория стрим, окей, не си искал заради Ангел и така нататък, там колко Иван, това е единствен случай, в който... Аз не знам как не си изчерпателно да говори. Добре, но в първият ми клип, който беше, просто казах така, правя стрим, който желая да дойде. Това е цялото нещо. И тогава Мартин Пенев само дойде, заедно с Така, който псуваше. Това беше. Идеята ми е, че То е ясно, че той ще скочи веднага да се такова. Смисъл, именно на принцип, когато според мен трябва да отвориш такива, трябва да се направиш една преценка специално, защо съм направил някакви неща. Както ме питаш, защо не се е защитил в даден момент, защо не се е дошъл когато, уместимо малко и според мен са. аз стигам до заключение, но явно може да не е правилно. Сега смятам, че по принцип това нещо го оставих на майната си смисъл, това е преди половин година. Просто когато нямам шанс да видя как останем тук, това е типото, да речем аз правя на стрим, как много за Ангел станете, не искам да идвам. Можен съм, нали, да питам на живо. Това е много такова нещо. След като си искаш един час, после да кажеш, едно само Дискорд си говорим, Дискорд може да се говорим. Трябва да разбереш моята гледна точка. В смисъл, трябва да разбереш моята гледна точка. Аз просто съм правил. Не дей пита Павло. Това, че чатовете почват да пишат глупости и така нататък. Това си вече други неща, кой какво коментира, кой ще да побият, кой не ще да побият. Добре, аз съм на 29. Може да си довършам къщата, направя с това, да стримам с ги, който обичам да стримам, много да стримам, братле, обичам да стримам. И ще продължавам да го правя. Вие не сте променили нищо в живота ми, че това са глупости. Това е нелепо. 15 години да сме. Да, но всякакви поръки съм 29. Не, брат, не знам. Мисля, че. Май. Да, бе, панда. 29 ли брата, а година или 30? 29. Не, бе, чичка на 30. Юбилей, че правиш? Аз ставам на 26. Да, чичка ставаш на Реално 30. така, брата. Съм така по-спитам, аз никога не съм знал на колко си. Това е цяло. 66 на влез. Е, така не, няма значение, какво да за годините. Аз шиве. Но ми стане, това се попълнява. И винаги ще бъдат за мен. Ако някои хора виждат брат, на какви неща не се не гледат. Постоянно, защото чата ми, изруха ми чат, които им давам постоянно, не се занимавайте с здравите на хората, нали, и така нататък. Те постоянно ми пращат скриншот, виж, така нататък. Аз не гледам всяка постира. Кой ще да бие, кой няма да бие, никой така. Не се пак. На мен не ми отиват на годините. Не е проблема в това дали можеш или не можеш. Някои неща си ясни сами по себе си, но е глупо. Това е моето. Много други неща за да се глупо, да не направя важна тема. Да.
глупаво е това, което ти говориш, нали, как съм чупил и какво съм направил, какво не съм направил. Имам такива случаи, да, които аз съм се обърнал към тях веднага след това. Да, но 170 евента, на които са стигнали защита на държавето, те не се споменават, не се говори, не се обясняват. Но няма значение, аз ще имам тази работа и не замазваш, ще се случи преди това нещо. Ти замазваш след това. Добре, тогава защо ти знаеш, че веднъж ще кажеш? Защото, виж сега като филма, бе. Питаме защо не се да обясня нещо. Не, сега ще ми кажеш, няма проблем, не се чува да ми казваш хубаво. Филм е, когато те питат, защо не се защитиш, брате. И когато почнеш да защитаваш с акшъл аргументи и така нататък, и да говориш каквото трябва да говориш, тогава е замазвано. Ето затова не се защитаваш, затова няма смисъл. Защото всеки един евент, който сме канили за автомобилите, аз не съм бил карал на пистите, няма да карам много често. Да, искам да кажа, че всеки път там говорим едни и същи неща. Аз в някакъв даден етап от живота съм правил много глупости. От всеки аз съм обяснявал на стринче на 17 съм казал това, и това не е добър пример. Но после обяснявам това така и така. Защото аз съм си взел Чакай, преди да кажеш нещо, преди да се хвана за това за гранд, когато са минали 10 години давност, това е, че тега. Мога нищо да ми направите. Разбирате, минали са, аз това За това го казвам. Това се кой грях, аз няма сега да плащам за това. смей се, забавляй се, това е цялата идея. Това Мисълта ми е, че... не е много смешно. Това с пъчето, което става, е много смешно на мен. Не, то не е смешно. Цъкайте линка, чат. Също много мои. Защото имаше един ваш познат, който само беше аргумента, еди, кой си ми остана, еди, който аз се знам. Давайте да движим гола. Това няма общо с всичко, което се е случило и тези съдби, които аз лично вече съм обърнал внимание на тях. Обаче вие, примерно, 5 месеца по-късно или 6 месеца по-късно сте решили да кажете, той е направил това и това и това и това. А следващия стрим, в който аз обяснявам дадени неща за това. Това не е извално, това не е гледано от вас. Разбираш, просто не питам, защо не неща. Защото аз вече съм обърнал внимание на това, което трябва да се върне от моята, как да кажа, това, което се пада от моята, длъжност да се обърна към друго, което не е редно. Да, длъжен съм да го адресирам. Аз съм пунат. Но никой не ти казва ево за това. Ти буквално... Не, той не искам. Не е да среща. Да речем, окей, съгласен с теб, но качваш се как караш и ти кажеш, това не го правете това, си го казвам това. Да, бе, ти се е случило, Това е все едно, както ти тук ще каза, аз така това бе на мен е сравнението. Ти ми кажеш, аз правиш тук така мала да го коментирам. За мен е също, което те правиш в мен. Да, бе, окей, но така работи света, че времето не може да върнеш назад, когато нещо се случва неизбежно, можеш единствено да го адресираш на по-късен етап. Това, което говорим за видео, което се пусна и част после вече не желая да говоря с тези хора, които са да направят по този начин това нещо, аз си лично моя преценка, няма нищо. Но това за мое действие, което аз адресирам, абсолютно правилни примери, както преди това съм задавал, това си моите неща, които са мен, хората, които ме гледат, ако те са ме разбрали, аз съм доволен. Окей. А видеото глобите, от така деца е така един... Брат, стига, това са ли глоби, брат, всичко за... Чакай, че това е добър проект, това е фитнес, седи за винаги, само да почерта. Точно преди да направим клипса, аз казвам, Цеков, снимай! И Влада, бе, те опис не е глоби. Разбираш, защото знам как ще реагирате на това нещо. Това си е. Това вече си е аутоконтент, да. Нямам против да не... Тигъра бега, бе, нема го. Направил контент, смятаме се, аз съм окей. Вие не режете за това нещо, пак съм окей. Между другото, избирал целият клип съм израл само когато говориш за глобите си. То няма само за той говориш толкова. Абе, това е Twitch канал. Да, то няма какво да... Там се вадят нещата именно за да прави watch time и да се гледа, нали? Няма значение. Сега знаеш как работи. Знам как работи Twitch канал, да. Абсолютно. Това ми е идеята, брат. Да, вада го, смея се, даже просто как съм го правил, вече не качвам Twitch канал, нали, лошо няма го, иначе не го ще. Как има толкова зрители без нищо, никаква активност онлайн, само в Инстаграм ще Ами, освен Twitch, Kick, Instagram, където нали качваш някакви неща. В YouTube качваш май веднъж на 2 месеца в оня канал в колите. Вчера ми излезе на видео. На 2 месеца. Не, на 2 месеца видео от вас. 3 пъти, нали? Хайпът са 3 пъти, не знаеш? 3 пъти. Отваряш, затваряш, отваряш видеото, хайпаш, отваряш видеото, хайпаш, отваряш, затваряш. Така, аз направил 3 пъти на един път. Кое е на активността ти е сега страда?
Не, аз просто разсъждавам, аз съм това, че... Не, това е смисъл, аз занимавам с Twitch 9 години. Да. Сега вече не си. Без приток на външна аудитория, т.е. от YouTube, кажа само в един канал, клиповете са много рядко нещо да кажа. Клипове нямам от 2 години, преди бяха, нали, само да се занимаваш с тях, но... Не, аз говоря за клип с канал, не за клипове в блогове, не се правиш, разбираш? Не, аз имам клип с канал, който се казва, че се гледам това. Последния път, като видях, беше на 2 месеца, нямаше да видях. Защото пак имаше участие на хора, които молиха да няма точно и пак се не стигна на 6 милиарда. Това няма значение. Добре, просто видяхте ви, че аз като съм гледал този клип с канал, не е толкова консистентен, разбираш ли? Ако няма не е. Имам едно предложение. Аз имам едно предложение. Не, чак само... Сега довършваме, братле, и то остава някакво. Ето вече просто е странно, това не е активност в тубата, много зрители в Кик, в Twitch, примерно имаше много зрители. А на принцип идеята е да наливаш от една платформа. Как работи, бе, те налял толкова? Да. И съм окей с това нещо, но не виждам кое е нередното. Според теб не си ми кажа, Не, просто според мен е лично, как става това без да има приток на нови хора, как да набират хора. Това е въпросът. Особено в Ретник, като хора не се знаят. Много по-малко българи има в Ретник, колкото в Twitch. Те не че в Twitch са много, ама да. вече и в Twitch не става. Twitch са 700, от последните 12 бяха поне 700 човека. Съм гледал. Уникални зрители ли? 700 човека са активните за месец зрители в Twitch. Все няма път къде. Направо са, аз ви казах. Това е идеята ми, просто че няма приток от някъде. Как се намират според тебе? Брат, нямам идея. Ето, всеки ден следват хора в Инстаграм. Не знам как да намирам. Ако искаш да влезем да го изучим, кажи ми как работи. Не бе, научи ме. Ето, брат, научи ме. Ти ме питаш. Ами не знам, брат, ето. Не прави лойка, разбираш ли? В Инстаграм, братле, горе-долу имам постоянно някакви приятели, може би само. Видеята също, братле, видеята малко ли са коментирани. Ето ти кажа, че ти е излязло това видео, ако си обърнем внимание. Той има вече почти 200 коментара в скромния ми канал. Абе, тя откачната ще носи, бе. Прави там някакви не лоши гледания и така са, може би това. Ето, кой нещо допуснах това видео, например, дойдоха над 20 човека да си говорим за колата това. Давам ти пример, не знам, предполагам. И последно се оставям, че Авера тук вече направо. Аз нямам филм. Давай, аз съм възикам с теб. Базинга, бе! Да, базинга вземам, братле, базинга. Това, ако да те питам, това е малко така, може да не отговориш в стрим или като цяло. Този е, ще дам възможност. Бях говорил с Яни съм говорил за вашето партньорство, беше ми интересно. Той ти е башка, тук правят. Вярно ли е, че си забавил кинти? И също така, докато сме на тази тема, вярно ли е, че една стримърка има, с която сега няма кама, защото там е една курс агенция, после ще кажа като микрофоните. Да, бе, Каригел. Вярно ли е? Ще ми кажеш, че Яни баби. Да, за Яни просто той ме е казал, че си бавиш кинти. Това е, аз искам да попитам, просто искам да знам, защото искам да дали това е вярно. Бавил ли си кинти? Не чух, наистина. Бавил ли е? Дали съм бавил пари на Яни? Само ти ви, като ме монтирал. Той ме е казал, че си. Просто питам това, защото имаш едно момче в моето второ видео, което казва, че не си му платил. Реално пуснах там, да занимава с детали и така нататък. Просто питам за... Не знам, бе, някакъв индивид. Бавил ли скинте, не, това е, да или не? Добре. Не, това аз не мога да поверим, че Яни го казал това. В смисъл, едно на ръка е, че си взема участ за всички булшит и положение, че той мина достъп до всичките канали и сам знае. Това е друга тема. Не, аз съм шок. Ти можеш да започнеш така, аз нямаше... Хората са различни, имат различно виждане, говорят каквото искат. Интереси. Не, ти е, това е първи път, който ме шокира. Ето, добре, стигнат е ефекта, не знам. Второто нещо, което те питам, работил ли си за твоето стъпкърство за началото на третия си сабатон с някой човек, който да ти бута видеа в него? Смисъл? Ще тази... Не помня как се казваше, имаше едно момиче. Така, да. Чакай, ще забравих сега. Ама не искам да казвам как я помня, защото... Може да микрофоните, няма проблем, може да свалим там. Не бе на онзи човек, бившата приятелка на Нишиката. Така, да. Избяга ми името от главата, бе. Естела, да. Естела трябваше ми пайпа. Да, Ама ние не стигнахме до нея с някакъв. да, просто... Защото тя какво казва? Чакай. Не, аз просто питам към своята гледна точка. Тя... Не, бе, вече си изчерпан, не знам какво говори вече. От 2 часа седиме на едно место като направи тогава нещо. купат, брат, и... Да, окей, TikTok канал и да.
Аз помня, че TikTok канала беше с нея. Там не помня. Аз знам само за TikTok, че стримът. Искам просто да видя, защото съм чувал нещо, сега не искам да правя, нали, да казвам без твоята гледна точка. Как се на това разпадане, ако се коментира, това казах, че може да не го коментираш. Не, аз съм окей да коментирам колкото пожелаеш. Да, просто питам за това. Как е стигнало това да ребачкате заедно? Това ме е интересно. Разпомниш как. Това е откровенно нашите реакции са точно едно момиче. Мисля, че и там си говорихме, че си говорихме, че ще направят някакви логи и след това ще говорим. Мисля, че с течение на силата може и не говоря с това. Че не е често казвам, не знам. Защото по-нататък като беше влязла на един стрим, беше коментирала там нещо, тогава беше някакъв базик пак сменето. Тя ти беше писала гледа ревюто за казиното и ти написала, като го каза, всяко много ще така горе на всяка, няма да се ревюто цялата представа. Но идеята вече, в смисъл, как е силно това разпадане и така нататък, защото знам едно нещо. Мани бе, Саша, мани. Изненадан съм, че знаеш нещо. Не, аз не ме това. Ако искаш да ли стреляй? Няма да стреля, защото не искам да коментирам това с нас, това така леко директно да питам, без да не изпадаме в детайли. Не помня, но мисля, че трябваше да качвам някакъв видео. Тя се отметна, Не, че си отметнал някой, не мисля, че май не стигна до някакъв фаз, не помня. Не, наистина не помня. Убиме, бата е стела да дойде да кажем. Тоест, вие не сте социален качване, видяли така нататък, нищо така. Не качвала е, че ще качи някакъв условия, че нещо потребва и така нататък, но не помня колко в течение на силата на мисля, че така не Аз даже не сме го коментирали. Бат не помня, че не помня. Окей, да, това е цяло. Там да се чуди. Интересно, какво знаеш? Не знам. Ей, ти знаеш някакви работи, аз знам някакви работи, знаеш как е интересни неща. Да, смисъл, ти знаеш много, аз не знам толкова много от тебе, но... Ами не, филм е, да, наистина. Казвам ти, че много от нещата. Зенка? Еме, да тръгваме, а? Следното няма още нещо искаме. Знам ти, че те сложно написано. Миналата година ми взеха 200 евро, за луфи, но те цени прав. Къде искаш? Но ти от си рефън на билета. Да, ще направим и стрим, че дължи на гофа. Добре, може. Окей ли си? Това ще говорим доста по-подробно. Аз съм окей, ти гарантирам, няма да ми продължим. Няма да му убий, така ли? Около утре живееш, не знам. Да утре ще идва. Знаеш Аз така знам. И аз така че... защото аз ще идвам, но не разбрах нищо. И аз разбрах, че ще утре. Ще утре кажа, че ще идваш. Утре съм утре, да. Ваша дена. Защото съм се плакал. Ако оцелееш, брат, заповядайте цялата компания, няма да ги Тоест мога да знам и така нататък с мен остане факт. Брат, ако искаш... Или него не искаш. Кажи ми, няма да се съди. Абе, мога да станете приятели. Два часа. Само искам да кажа, че от... Кой да викнеш? Кой? Не чу? Не, няма да пристина. Заповядайте, брат, аз не съм бил окей. А моли само ако ще се ходи в тях, да не е то пиче Аз там. тъмън за тях питам. Бе, само без него. Мисълта ми е следната. Всички останали на нашите стрими. И аз едно друго момиче, ето ме наричаше монополиста на Twitch, и че не давам било за тях. Не помня как се казваше. Това всички са хора, които сме участвали някъде в нещо заедно. Винаги съм бил максимално пич. Не знам, а тук смърди на супер топчета от всеки. Не знам ти как го приемаш, както си дълен си да е както искаш. Цялото това нещо не мисля, това е да не казвам, че не съм го заслужил по някакъв начин и така нататък, ама ми е различало още. Но въпреки всичко, аз съм окей. Заповядай на стрим, бас, компютър. Бе, мани бе. Да видите другия ми акаунт, който може, че си другия акаунт. И така, ако мислите, че имате да доказвате нещо, докажете. Много да ни изглежда чапове там. Евала, памка. Пак нема. Трябва да го в телефона. Да, верно. Окей, сега да направим сайта. Добре, аз дам да и коментарски. Искам... Снимка ли искам? Искам си обаче за тъмнел. Той ще го гледа вече на стрима ти май, да знам, вижте си там да търпам. Но няма го, май не е. Няма ли го? През цялото време не съм го виждал да пише. Чат прегърнах, Александър... Пате, това не искам даже да го снимам. Идете, ходи. Ходещия. Чакай, чакай. Аз имам някакви такива факсове, получавам не специален лошо.
Моля да видя за какво става. Скачай, давай. Ей, брат, 3 години. Извинявам се и благодаря за търпението. Ево, памка. Довиждане и на теб. Ставим, брат, да направо с разходено. Значи първо си благодари, но съм... А? Кой е съмнал, бе? Не знам. Къде отиде този сега? Аз искам нещо за пиене. Нещо за безплатно. Има ли сигурност, нали няма в тъмно, да има изключение. Тук има ли интернет? Ба, то само ти изкача, ти фърнеш чантата силно от земята. Никой не съм насрал аз, бе. Защо говорите глупости? Аз съм не го пие, какво беше това? Не, Александър никога не ме е хранил. Аз също няма нищо лошо да кажа на момчето. Този другия, ама той свана намек.